Здравейте, приятели, на телевизия България 24. Вие сте с предаването Желязо и кръв. Аз съм Румен Дечев. Днес наш гост е съпредседателя на ВМРО, господин Искрен Веселинов. И с него ще разискаме широк кръг проблеми, но всичките те, така гравитиращи около национализма, българския национализъм, това, което става с това течение и неговите перспективи в Европа, съответно, това са неща, които ни засягат изключително много и нас. Здравейте, господин Веселинов. Здравейте. За много години на вас и на вашата аудитория. За много път години, да. Много нашите зрители. Да си пожелаем една по-добра година за българщината през 2024-та, тъй като, за съжаление, последните бяха години на отстъпление и буквално на погром върху много от патриотичните ценности, които сме отстоявали. Да, за съжаление. Ами, аз искам да започнем с това, че на 7 януари се проведе едно честване в църквата Света Неделя в София и помен на 79 години от така наречената кървава Коледа. Да, или кървавия Божик, нали, както на македонски се... Македонски, както е Божик. Какво бихте казали, вие сте историк, така съвсем накратко, няма да... Аз не съм историк, нали, първо да не си приписвам такива качества. Всъщност историята ми е от голям интерес, от първостепенно значение, но всъщност имам инженерно и юридическо образование. По отношение на българския Божик, кървавия български Божик, това е началото на погрома на българщината в Македония. Това е в началото на 45-та година. Лично по заповед на Йосиф Броз Тито се извършват по списък утвърден от Лазар Кулишевски, държа отбележа, арестите и убийствата на уния елементи, които са смятани за носители на българщината в Македония. Само за първия ден 1200 човека са физически унищожени. Това са буквално цветът на българщината. Там най-умните, най-образованите, най-будните хора. И най-твърдо поддържащи българската кауза, разбира се. Следват месеци на гонения, на мъчения. Никой не знае истинския брой на избития. Те, както никой не знае, впрочем, истинския брой на тия безследно изчезнали след 9 септември хора, които тогавашната комунистическа власт прочиства. Но тук елементът е бил класов. Тук са се гонили първенците, за да се обезглави нацията и да мине на социалистически коловоз. Докато там се гони единствено по етнически принцип, българите с цел да бъде изкоренен на българщината и да бъде наложен македонизма като една антибългарска идеология. Смята се, че между 23 и 30 хиляди човека намират по време на репресиите смъртта си. Това са най-високите цифри, които съм чел. Разбира се, има и по-скромни оценки, но всъщност никой не може да каже точната цифра. Да. За нас, доколкото знам, така по-обективните данни са, имаше един сайт, където на времето с това го махнаха, където всяко населено место можеше да отбележи загинал при комунистическите репресии, обаче трябваше да опише обстоятелствата, за да е сигурно, че не е просто. И аз, когато го гледах, беше 13 000 и нещо, да кажем, че са пропуснати 14-15 максимум хиляди, което е огромно. Това говорим за България. Аз за България. Говорих за Република Македония, не, за България. Целият период на репресиите, да. Нали, за тия години на репресиите. Но аз защо го казвам? Защото ако съберем тези цифри, защото това е в територията на България, българската територия до тогава. Българското землище, така е. Да. Българското землище. Това излиза близо 40 000 убити. И не трябва да забравяме тая цифра, когато в момента отново разпалват тук дискусии и противопоставяне около паметника на Съветската армия. Защото това в крайна сметка е резултат на присъствието на Съветската армия на територията на България и на Македония. Да, големия проблем всъщност в българската историография е, че тя премълчава определени факти. Знаем ги ние хората, които се интересуваме, които четем, които по някакъв начин търсим. Голяма част от нашите
връстници си, нали, хората, които са чели историята в нейния пред 10-ноеврийски, да кажем, вариант и редакция, пък и след това са чували оформените вече мнения на родителите си или на по-възрастните около тях, са формирани от една пропагандна история, реално погледнато, която представя идването на съветските войски като второ освобождение, като някакъв тип спасяване на българите от фашизма, при условие, че в България никога фашизма или фашистска идеология, партия с фашистска идеология не е управлява. Но всичко това са неща, които всъщност българската образователна система дължи на българското общество, защото те ги няма формулирани в съвременните учебници. Те са избягвани системно, а нашето общество не проведе този дебат за историческото си наследство и ние сме малко като в психоанализата с една дупка в паметта, от която се раждат едни невротични реакции и всеки смята, че е прав, държа да отбележа, и всеки смята, че се води от добър за България мотив и че спасява и защитава някаква историческа истина. Но обективната историческа истина така и не намери място в полето на обществения дебат. Аз искам да прочета тук един източник за тази историческа истина, който не би трябвало да бъде поставен на съмнение, тъй като е самия Георги Димитров, който на 22 септември пише едно писмо до Сталин и Молотов. Той това го прави по настояване на Политбюро, което е дошла е специална делегация на Политбюро в Москва, където той все още е в Централния комитет на Болшевишката партия, на Болшевишката партия, завежда международния отдел на Болшевишката партия, с искане да се намеси, защото положението в България е трагично. Аз просто ще прочета. Много деликатно е направено писмото. Първо има 4 точки, които са такива незначителни въпроси, за да не се демонстрира, че това е основният проблем. И след това последната, пета точка, той засяга въпроса за съветските войски в България. И това трябва да го знаят всички. Това трябва да го има в учебниците. И аз не знам защо не се го няма в учебниците. Ето, казва Димитров. Известни са редица, повтарям, редица, случаи на насилие по отношение на местното население на завзетите. Завзетите, не освободените, завзетите територии от някои военнослужащи на Червената армия. И продължава. Така, например, да, примери. Първа подточка. Произволно се отнемат от местното население работен добитък, каруци, хранителни продукти, без знанието на местната власт и без да се оформи по съответен начин изземването на животните и хранителните продукти. Значи, то е направо грабеж. Второ. Произволно се изземат държавните и граждански частни превозни средства и смазочни масла. Това води до срив на есенната сеитба. Значи, да си представим в какви мащаби е било, за да може да доведе до срив на есенната сеитба. Значи, те са конфискували всички възможни превозни средства. Трета точка. Някои военнослужащи в пияно състояние нахлуват през нощта, в частни домове, в градовете и селата. В градовете и селата. Значи, това е ужасяващо по своята масовост, не отделни инциденти. Грабят, това е думата, грабят, а в някои случаи и изнасилват жени и убиват мъже. Значи, влизат през нощта в къщата, изнасилват жените, убиват мъжете. Казано от Георги Димитров. И дава конкретен пример, който особено го е засегнало. В село Див Дядово, Шуменски район, е убит заедно с други. И стар член на комунистическата партия. Значи, това е проблема, че това е... Да, не, че бил убит гражданин на България, българин, а че бил убит стар член на комунистическата партия. Доколкото такива произволни действия внасят голям смут сред населението и могат да накърнят отношението към Съветска Русия, молбата е да се направи всичко възможно с тяхното най-бързо прекратяване. Ето, 22 септември 44-та година писмото се може да бъде намерено в държавния архив. Сега, какво да коментираме повече?
Ами, истината е, че в края на краища не България обявява война на Съветския съюз, а обратното, и че ние си плащаме и окупационни такси, издръжка на окупационна армия, мисля, че до 47-ма, до края на 47-ма година. Да, но въпросът е, че този исторически казус или тази историческа трагедия в момента се използва от външни сили, които всячески насъскват една част от българския народ срещу друга част, на тази основа, и както е случая с така да речения демонтаж на паметника, пък го спира Върховният административен съд, пък после могат да реши да върнат статуите, които по принцип решението е да се реновират там. Да се ремонтират, да. Да, реставрират. Реставрират. И това непрекъснато поражда едни конфликти. И вижте да ви какво мислите по този въпрос. Точно в навечерието на Нова година стана това, дни декември месец, когато бяха приети няколко изключително антибългарски... Аз мисля, че това беше целта, да се смени този скандал, да затъмни конституционната промяна на Конституцията, да затъмни бюджетната процедура. Общото всички говореха за или против Съветската армия, като че ли този дебат решава нещо, което пряко ги касае. Но момента беше избран правилно и от друга гледна точка, защото веднага след местните избори стана ясно, че управляващата всъщност коалиция Продължаваме промяната Демократична България са загубили повече от половината си избиратели от предишните избори. Те с 350 000 човека по-малко гласуваха за листите на ППДБ в местните избори за общински съветници, отколкото на предишните избори за народни представители. И те панически търсеха някакъв скандал, нещо, което да ги прелегитимира. Да каже, ето, ние стоим тук, за да правим, да отстояваме някаква идеологическа теза. И този идеологизиран подход, нали, той първо им реши проблема да не се чуе, да не се дискутира Конституцията и съответно промените в данъчните закони, приемането на бюджетния закон. Второ, им даде един допълнителен заряд на разделение в обществото, от който те да черпят дивиденти, съответно да получават политическа подкрепа. Това е простия ход с демонтажа на паметника на Съветската армия. Да, и не трябва да пропуснем, че точно тогава се огласи това споразумение с Австрия за отваряне пътя ни към въздушен Шенген. Да, малко по-късно, да, по въздушно капков път да проникнем в Европа. Да. Което имаше един много съществен момент, че те искат да ни връщат всички, които са минали, всички бежанци, които са минали през българска територия. Те са сигурно поне 200 000 души. Ами, тези, които са регистрирани, са по-малко, може би, но дори да са няколко десетки хиляди, да не са стотици хиляди, във всеки случай това е едно огромно количество хора, които биха поели обратно назад към България, ако се изпълнят процедурите, изисквани от Дъблинското споразумение. Дали те ще стоят в България, вече е друг въпрос, защото те пак ще се намерят път да отидат към обетования Запад. Никой не му се стои тук в най-бедната европейска държава. Но, между другото, извън конкретната миграционна заплаха, която все пак съществува и която може да промени етническия състав на определени райони, където са дислоцирани такива общности, съществува една съвсем прагматична пречка пред българския бизнес и пред българското регионално развитие. Става дума за изискваните от Австрия допълнителни проверки по границата между България и Румъния. Аз лично съм родом от Русе, там и продължавам да живея, когато нямам задължение тук в София. Ние сме свидетели, понеже там минават денонощно по между 3 и 4 хиляди тира по Дунав мост, сме свидетели на опашки от няколко стотин тира, които чакат да бъдат допуснати в Румъния. Съответно, замърсяват екологично града, предизвикват безредици в уличното движение. Има, за съжаление, поради неправилни паркирания, прочее, има загинали при ПТП-та десетки
наши съграждани. Изобщо представляват едно огромно бреме. Това чакане по границите представлява едно огромно бреме. Той бреме и за българския бизнес, който се опитва да търгува с Румъния, защото неговия камион право не може един сладкар да се занесе тортите сутринта в Букурещ да се върне след обяд. Или пък да направи два курса, просто защото той трябва да чака 12 часа, за да мине границата. И сега тези неща ще се утежнят. Тоест, тези райони, които се мъчат, и без това са, част от тях са най-бедните, като Видин и прочие в държавата Силистра, ще се утежни достъпа им до Румъния и съответно възможността да се прави бизнес, да се извършва икономическа активност и прочие, защото няколко хиляди човека, които пътуват за туризъм или за бизнес, ще бъдат облекчени с какво, с 10-15 минути чакане за, на летището да им проверят паспорта. Ето това е, както се казва, смяна ком за кокошка. Нали? Горе-долу така ги виждам аз нещата. Да. Извън миграционния въпрос стои един огромен минус в отношение на бизнес развитието на цялата северна граница на България. Всъщност. Отново в резултат на дейността на това сбъркано правителство. Така е, да. Абсолютно. Това правителство, ако имаше чест, трябваше да откаже този безумен и унизителен за България. Те нито имат чест, нито имат национално чувство. Така е. Добре, вие споменахте, че един от проблемите, който така е бил прикрит с разпалването на конфликта около паметника на Съветската армия, това са промените в Конституцията. Каква е вашето мнение? Вие казахте, че сте юрист. Аз многократно съм изразявал, включително в ефира на България 24, мнението си по предложените конституционни промени. Те действително са извън правомощията на обикновено Народно събрание. Понякога се водим от това решение на Конституционния съд, който беше сезиран през 1997 година, доколкото помня, от правителството на Иван Костов, който тогава също планираше определени промени в Конституцията. И тогава Конституционния съд излезе с едно решение, че всяка промяна в съотношението между правомощията на властите, отделните власти, се смята за промяна на формата на държавно управление. В случая ние имаме няколко такива промени. Първо и може би най-тежко всъщност е овладяването на прокуратурата от партийната система в парламента. Защото мнозинството прокурори ще бъдат избирани от парламентарната квота. Към тях ще добавим и главния прокурор, който разбира се ще бъде избран на база на политическо влияние. И на практика почти две трети от състава на този Висш съдебен съвет на прокурорите, който се формират в новата конституция, в промените в Конституцията, ще бъде политически доминиран от управляващото мнозинство. Тоест ние имаме анонимна политизация на прокуратурата. Има много страни, в които прокуратурата е част от правителството. Министърът на правосъдието е главен прокурор. Да. В това няма нищо лошо, той подлежи на парламентарен контрол. За България може би е трудно приложим модел, защото ние сме, знаем ли от времето на Цветанов, колко лесно министрите решават кой е виновен и кой е невинен и го обявяват в Народното събрание, но за една демокрация постигнала зрялост, това примерно е един нормален вариант. Но вариант, в който политическите сили тайно се договарят. Попълват един анонимен орган. За обществото говорим анонимен, а то оттам след нека друга в цялата система на прокуратурата, за нея е много по-опасно дори от варианта, който имахме в момента с уж сесилния главен прокурор. Защото сесилния главен прокурор е един и може да му търсиш отговорност, докато тук е една коалиция от анонимници, които както в парламента ушким ги избират да се контра на другия, пък всъщност накрая управляват заедно, там ще се получат някакви безумни сглобки, които само политическите и бизнес интереси на тия, които са ги избрали, ще диктуват какво ще прави прокуратурата. За мен идват ужасно страшно време по отношение на това какво ще прави прокуратурата, ако тези конституционни промени влязат в сила. Оттам насетне, разбира се, опита на сега управляващи да запазят влиянието си и след края на мандата си. Значи те могат да не успеят да излучат правителство и тогава, казваше Конституцията до момента, и това е здравата логика във всяка една конституция, парламентът се разпуска, прави се нови избори. Не, няма да разпуснем парламента. Той ще живее след като е умрял, за да може тези, които всъщност не са успели да сглобят правителство, да се ползват с определени привилегии, с определени възможности като действащи депутати, за да изкривяват резултата изборния в своя полза.
Нещо повече, кръга от тези хора, които ще имат право да бъдат назначени за ръководители на служебния кабинет, защото тук вече имаме изчерпателен списък. На първо място председателя на Народното събрание. На кое Народно събрание това провалилото се? Тоест от крайно политизирана фигура, която отново със сигурност ще се мъчи да влияе по някакъв начин на изборите в полза на своята партия. Всички останали изборени също са по някаква процедура избрани или зависими от политическите сили в парламента. Тоест ние имаме свръхконцентрация на власт в органа, който е с най-ниско доверие обществено и същевременно, който доказано в случай на извънредни избори се е самоопределил като неспособен да управлява. Тоест цикъла, той е кризисният цикъл, ще се самопроизвежда до безкрайност. И това са толкова вадещи очите неща, че аз не знам как изобщо голяма част от народните представители имаше такива в интерес на истината, които въпреки решенията на партийните си групи не подкрепиха тези промени, защото уважават правото като наука най-малкото и като как беше изкуство за доброто и справедливостта. Нали? Това е една от латинските сентенции за правото. Как изобщо хората, които имат някакво понятие от право, гласуваха за тези промени. И също се отнася за двойното гражданство, за хората, които ще бъдат хем български управници, хем може да са раждани, да речем, в Афганистан, примерно, един мигрант получава българско гражданство в един момент и решава, че може да бъде, т.е. някой от партиите решава, че може да го избере за министър или за депутат. Но айде, Афганистан е далече. Какво да кажем за агентите на Турция, на Република Турция, за агентите на други съседни държави, които ето имаме представител, да речем, в, няма да му спомена името, в една от политическите сили в Столичния общински съвет, чиято майка е яростна македонистка и антибългарка в Македония, в Република Северна Македония. Той тук е либерал. Нали? Той човек е български политик. Ако е такива, напълнят парламента, кой ще отстоява националните интереси всъщност? Да, много... Не, че сега като ги няма, някой ги отстоява, нали? И това е проблем. Да, абсолютно резонни са вашите разсъждения. Аз мисля, че обаче трябва да добавим, хората трябва да разберат, че не може да се намери формула, чисто юридическа, която да реши въпросите за справедливостта, за борбата с корупцията и така нататък. От една конституционна промяна тя няма да гарантира, не може да гарантира, че политиката ще се води в интерес на хората. Това е смешно да се мисли. Що има една група правосъдие за всеки мисли. Да. Беше, тези неща ги, те са суросвиди някакви. Значи, ако те сменили начин на избиране на прокурора и вече край с злоупотребите, няма такова нещо. Докато не се избере честен човек, който да слуша съвестта си, нали, никакво решение с проблемите на прокуратурата няма да има. Така е, човешкия фактор е много важен, но важен е системният подход, да го кажем, в смисъл, когато системите са създадени да се самоконтролират, шанса някоя от тях да хване грешките на другата е по-голям. Всъщност българската конституция, както и много, нали, конституции в Европа, е залагайки на парламентаризма и на парламентарната демокрация, в някаква степен слива две от властите. Изпълнителната власт и парламентарната. Партийният лидер първо посочва хората, които ще стават депутати, после те го избират за министър, после те трябва да го контролират като министър. В този дух, аз, както и голяма част от моите съмишленици във ВМРО, сме за по-честия вариант на разделение на властите и за пряк избор на изпълнителната власт от населението. Но това може да стане от Велико народно събрание. И не бихме си позволили, да речем, да говорим за такива мащабни промени, каквито бяха направени в рамките на една процедура, която е изнасилване на наистина, ще цитирам в случая президента Радев, изнасилване на правото и на Конституцията. В това отношение, макар и воден от различни мотиви от него, аз смятам същото. Това е нещо, което се надявам Конституционния съд, който между другото отново има политически каквото и ние трябва да сме наясно с това, да се съобрази с правната наука и с очевидната истина и да уважи
решението и на своите предшественици, защото ние имаме и решение на конституционни състави на Конституционния съд, които на практика отменят предишни такива решения. Нали? И това познава, за съжаление, българската история в тая посока. Ами добре, може би да дадем думата на зрители, ако има желаещи. Истината е, че за мен основния, нали, както си говорихме за липсата на дебат, исторически дебат и приемане на една истина, която е обективна и съответно формирането на обществено мнение на база на тази обективна истина, по същия начин трябва да има един дебат, който да е общо български, за това как трябва да се променим държавата. Какво трябва да се избира, коя власт как да контролира. Но това е един наистина дебат за преочередяване на българската държава чрез нова конституция или чрез радикална промяна на сегашната, който българските политици дължат всъщност на българския народ. Не може да седне за пореден път, държава да отбележа, един юрист, който няма особена практика, примерно като Христо Иванов, и да произведе втора поред конституционна реформа, с първата спаси, както се казва, всичко сега с втората останалото. Какво ви кажа? Имаме зрител. Заповядайте. Здравейте. Господине, бих искал да ви... Всичко, което казвам, защото аз съм съгласен, обаче искам да нахванем бика с рогата и ви попитам директно. Смята ли ВМРО най-после да участва в някакви избори, дали за Европарламент, дали в България някакви избори, или ще се мишковете някъде там по кюсетата и да ги отпишем сега, като партия, която... Задавайте въпроси, не дайте да давате квалификации. Аз смятам, господине, че упрека има някакви основания. Така, че ми е ясно какво искам да кажа. Упрека има някакви основания, тъй като действително ВМРО пропусна едни национални избори. Нещо, което не е съвпадало с моето лично мнение, но колективното ръководство взе такова решение. Не пропуснахме обаче следващите общинските и смятам, че ВМРО показа доста добри резултати в голяма част от българските градове, завоювайки повече от 120 общински съветника и спечелвайки близо 50 000 гласа в национален мащаб. При това без да има регистрирано участие във всички общини в страната. В този дух не смятам, че ще пропускаме и следващите избори. Предстои, между другото, конгрес на ВМРО на 17 февруари, така че ще има и така нов повей в ръководството, се предполага, и нова инерция. Нов зрител, заповядайте. Алло? Да, заповядайте. Здравейте. Здравейте. Янчева от Варна ви поздравява, уважаеми господа. Благодаря. Радвам се на присъствието, най-после успях да видя на екрана господин Веселинов. Благодаря. Господин Веселинов, директен въпрос към вас. И съм сигурна, че ще бъдете честен до край. Познавате се с Димитър Николов. Да. От Раковски. Да. Защо е следващия ми въпрос? Не направите всичко възможно. Партийното его някъде си така, позатолете го някъде, защото крайно време в контекста на думите на предния зрител, той малко по-така заповеднически да кажа и се обърна към вас. Но крайно време е. Обаче и на него да напомня и на зрителите, че това зависи от нас, защото не може с 10-15 депутати да надвиеш тия национални предатели. Не може. Разберете, хора, нещата, колкото и така невъзможни да изглеждат, зависят от нас, избирателите. Ние делегираме правото си да живеем що годе нормално на едни негодници. И тая връзка, понеже коментирахте или как да кажа, много съм превъзбудена. Много съм превъзбудена от присъствието ви и то положително, разберете ма. Тая връзка за двойното гражданство. Аз имам личен пример. Едно от внучетата ми е от смесен брак между кипарит и дъщеря ми, българката. Той е роден от Кипър, обаче по смисъла на закона тогавашния е приело българско гражданство, даже без да го е поискало. Но безспорно то го иска. Такъв човек
такъв човек, но не непременно трябва да има право да участва във властта. Но не може тия, които натилиха и захвърлиха българските си паспорти, които не доказват кръвно българско производство, кръвно произход, да кажа, кръвен български произход, не може да претендират право за участие във властта. Няма доверие, не може да има доверие на такива хора. Да, благодаря ви. Благодаря ви за съществените въпроси, които засегнахте. Аз мога да кажа, че няма пречка всеки български гражданин, който има двойно гражданство, се откаже от едното, да каже, че ще бъде лоялен само на българската държава и да стане, да вземе която позиция му разрешава Конституцията и закона. Но според мен е неправилно тази двойна лоялност към две държави да съществува в най-висшия ешелон на властта, който създава всъщност външната и регламентира външната и вътрешната политика. По отношение на партийното его, аз смятам, че ние отдавна сме доказали, че сме способни да загърбваме нашето партийно его. Не същото важи за много от другите субекти, за съжаление, но нашия път в следващите месеци по посока европейските избори е именно към това. В България има огромен вакуум в политическата система и той е именно здравомислещите хора, патриотите, консервативно настроените българи, тези, които искат нормалността най-после да се върне в България. И в тази посока ние ще работим за един широк фронт наистина на всички сили, не само политически като партия, но и граждански организации, и уния, лидери на обществено мнение, общественици, както на времето се казваше, които са в наша посока. Ние, наша задача е да направим, да инициираме подобно обединение, за да решаваме най-после истинските проблеми на България. Не да ги подменяме с разрушаване на паметници, с пращане на оръжие за Украина или с нещо друго. Истинските проблеми са други. Да. Имаме пак зрител. Заповядайте. Ало! Да, слушаме ви. Абе, аз искам да питам при Тодор Живков, като беше на власт, колко руски граждани беха тук в България, като Луканов? Луканов, колко гражданство беше? Еми, не знам да е имал руско гражданство. Той е роден в, може би, в Съветска съюз. Така, каква е вашата теза? Чуваме ли се? Да, въпросът е основателен. Той е в посока на това, което казвам и аз. Не сме видели добро от двойни граждани, които са управлявали България. Дори Луканов, аз не знам дали е бил чуж гражданин, но не остави с добро името си в българската история. И, нали, Бог да го прости, разбира се. Но във всеки случай, именно в рамките на неговото управление, почна този, как да кажа, генерирането на тази организирана, можем да кажем, престъпност, която след това превзе страната под формата на моторизация, след това на източване на активи от фирмите, вход-изход на предприятия и прочее. Тоест не мога да кажа, че дори да е бил двоен гражданин, с нещо е допринесъл за развитието на държавата в положителен смисъл. Тук бих искал, ако може да развиете вашата така идея за предстоящите избори, защото прогнозите в Европа, за това, което става в Европа, и много показателна е изключително мощната стачка, която в момента парализира буквално Германия, много провинции и Берлин, и която не е просто срещу това, че са ощетени земеделските производители, но настояват за оставката на канцлера Шулц. Очаква се на тези избори да има една консервативна вълна. Даже да не кажа консервативна революция. Защото, например, във Франция партията на Марин Лю Пен води с 10 пункта над следващата я. Същото е в редица други страни. В Австрия очаква се също голяма победа на
партията за свободата? Ами аз съм внесъл една книжка, която написах преди около година, между другото, Национализма третия път, в която дайте да я покажем. Прогнозирах, заповядайте, тя е за вас. Да, благодаря. Нека да покажем на книга за национализма на господин Веселинов. В която прогнозирах това, което се случи. Ние имаме две явления в рамките на последните години, които промениха начина на мислене на хората по един много бърз и радикален начин. Това е COVID-епидемията и войната в Украйна. И двете показаха абсолютната гнилост на либералните елити, които подменят, нали, това, което си говорим. Подменяме истинските проблеми с фалшиви. Приемаме, че се борим срещу глобалното затопляне, примерно, и махаме всички твърди горива, освобождаваме се от ядрената енергетика и прочее. Ама това, че... Покритях и са от животните. И от покритях от животните, да, защото те пак са производител на азот, нали, примерно. Ама това, че Европейския съюз само 7% от това замърсяване генерира и че за всяка негова електроцентрала, която закри примерно на ток на ядрено гориво, че Китай ще отвори две, нали, това изобщо никой не го бори в баланса. Нали, това е като някакво ритуално жертвоприношение в името на великата идея, както някога ни учеха нас по-големите, нали, в Чавдарската, Пионерската и всички останали организации, че всичко трябва да се жертва за партията. И същото е по отношение на ЛГБТИ, идеологията и прочее. Тези неестествени неща почнаха да се пропукват с реставрирането на националната държава по време на COVID, защото само националната държава тогава оказваше реална помощ на населението си и уния граждани на света, които бяха свикнали да хващат самолета за всеки уикенд и да отиват, да речем, на съседния континент и да на шопинг или на нещо друго, изведнъж се оказаха затворени в собствените си домове и чакат над същата тая държава, която презират, да им даде маски, да им даде ваксини, да им осигури всичко, нали, дори включително и храната и парите, евтините пари, които се раздаваха тогава, се печатаха в безумни количества, за да се подкрепят страдащите бизнеси. И второто беше войната, която на практика срути кулата от картонени карти, наречена зелена утопия, с тези цени на енергоносителите и превърна Европа в един много по-беден континент. На практика е неконкурентно способен. И хората, които до момента им се говореха едни такива приказки, ама жертвайте нещо, защото и без това сте богати, в един момент се оказаха обедняли от безумията на този либерален ред. И аз това, което прогнозирах, започна да се случва всъщност тази вълна на пробуждане, на търсене на нормалност. Тя е национализма, тя е търсенето на собствен национален интерес. Е вярно, ние сме мрежа от национални държави всъщност в Европейския съюз. Няма смисъл да се отказваме от това, защото сами по себе си не можем да, да защитим собствения си интерес така добре, както като група, ако обаче го защитаваме, ако не защитаваме интересите на една бюрократична върхушка в Брюксел. И това национално пробуждане ще промени Европа и ще я върне към нейните устои, на които всъщност Де Гол искаше, нали, Европа на отечествата. Това се надявам, че ще се случи. Да, а мислите ли, че сега преди едно успешно представяне на дясно-консервативните национални партии, може да се промени самия характер на Европейския съюз. Например, в историята имаме такъв пример с блока АСЕАН в Югоизточна Азия, който е направен като антикомунистически, нали, да брани срещу комунизма, да. Обаче след това Виетнам, ръководен от Виетнамска комунистическа партия, влезе вътре, и започнаха просто да си защитават блок за защита на националните интереси стана. Ами аз сигурно се надявам точно такава еволюция да претърпи Европейския съюз и всъщност, знаете, че ВМРО е част от формацията на европейските консерватори и реформисти, част от която, между другото, е спечелилите в Италия италиански братя. Те са наши колеги в Европейския парламент. В процедура за включване е партията на Виктор Орбан също в тази група. Всъщност, вероятно, ще има два големи блока. Един е консервативно-патриотичен, в който сме ние, и другия е на крайно-националистическите формации, част от които са с така, един по-силен проруски вектор, да кажем. Смятам, че и двете крила, да го кажем, ще получат голям приръст на гласове заради протестния вот на хората. Всъщност, смятам, че именно формациите в
от партията на европейските консерватори и реформисти показва този трети път. Защото ние не можем да смятаме, както за съжаление пак ни втълпяваха в социализма, че Братския съветски съюз ще ни спаси от всичко, че някакъв външен фактор ще ни спаси от собствените ни идеологически предразсъдъци, в случай либерални такива, нали, неолиберализма и вид марксизъм, така или иначе. В наши ръце е освобождението на Европа от тази неомарксистска доктрина и смятам, че европейските избори могат да бъдат един сериозен скок буквално в тази посока. Да, но мен ми се струва, че трябва да се търси някакво обединение широко национално и без това няма да се постигнат сериозни резултати. Моето лично убеждение е също и работим именно в тази посока. Еми, тогава остава да ви пожелая успех. Благодаря. И също така успех на всички български граждани, които биха спечелили, ако имат едно национално, здраво-консервативно мислене, представителство, както в Европейския парламент, така и в страната. В някакъв смисъл европейските избори ще бъдат референдум дали Европейския съюз мога да продължи по същия начин. И не е случайно, че всъщност социалистическата партия ПЕС, нали, Европейската партията на европейските социалисти, така наречените народни партии, либералите, зелените, всички в момента са управляващи Европейския съюз. Те си поделят отговорността за това, което доведе. Катастрофата, която доведоха и за извращенията, които наложиха над християнската цивилизация в Европа. И тази дехристиянизация също е в основата пък на демографския проблем, държа да отбележа, който също съм развил като теза в тази книжка. Тоест, всички беди идват от подмяната на реалните прагматични национални проблеми с едни иллюзорни, които една малка част от обществото успя да наложи чрез буквално медиен рекет и чрез натиск от през публичните институции. С много средства, с пари, с подкупи, с компромати и така нататък, в услуга на много малък финансов елит, който господства на света и надявам се не много във времето ще продължи. Благодаря ви, господин Веселинов, за вашето участие. Благодаря ви и на вас, драги зрители, че проследихте нашия разговор. До нови срещи!